И здравейте, старикачета! В нещо ви ще показвам какво продавам. И ако искате, може да си купите, като ми пишете в коментар, но само хора, които познавам лично. И те знаят, че ги познавам лично. И за тези хора, които не ме познават лично и са от друг град, а не от моя, така че може просто да гледате. Но скоро може би ще почне да продавам от други градове, но не знам. Не се знае. Така, почваме като ви показвам всичките ми гривни. Не. Започваме първо с висулките. Ето ги всичките ми висулки. Това са ми висулките. Сега ще ви ги покажа отвътре. Така изглежда отвътре. Имам ето две такива, три даже. Две еднакви и едно такова. Така. Имам ягодки. Харибо мечета, две зелени и едно червено. Тези близалчици. Бъбълтита, като това също е бъбълти, което е във форма на мече. Чакайте, ето го. Форма на мече. Дъга, две сърчица с различни анимационни герои. Например, това е с ето тези момичета от Star Wars. Или не знам как се казваха. Хора, пишете в коментарите. Или, опа, извините. Това е с Мики Маус. Имам пандичка и три корейски напитки. Имам лапичка, но не знам дали ще я продавам. Но да, имам лапичка. Тук имаме една филийка хляб с яйце и едно такова хлебче. Така, опа, чакайте, че без бутнах това. Имам две хавайски цветя, но само, че едното може да се го лепкате някъде така. Или просто може сами да си сложите закачалчица, за да го закачите. Просто това няма закачалчица, докато това има. Така. Роки, не пошторявай. Така. Само да помогна кучето ми, защото буквално бягай с целия диван, за да се намери топката. Да. Сега идвам. Мисията успешна. Намерих топката на кучето ми. Така, продължаваме. Тук имаме меченце. Ето го. Обаче то се слага ето така. И не е гумено, пластмасово. Аз първо като го купувах, наистина си мислех, че е гумено. Имаме едно такова голямо мече. Харибо мече. Имах и розово, но ми го купиха. Ето вижте колко е голямо. Представете си. Да. И ако искате примерно да си купите нещо, ми пишете в коментар. Но само хора, които познавам и те знаят, че ги познавам. Продавам и ето това. Тая звездичка продавам също. Розовичка, хубава. За момиченца. Girl Star. Бъбълчицата ги показах. Имам перлено. Това не го продавам, хора. И да ме питате в коментарите, не го продавам. Тук имам такива две, които се закачат на гривнички. И едно такова. Тук имам метални висулки за феновете на Стич, хора. Имам Стич. И тук имам две такива. Да. Това са, но тези ще бъдат запълнени утре, защото ще кача клипче, в което си слагам високите. Може би ще си купя още повече утре, но да, това са ми високите. Това са ми мистери боксите.
може с такива опаковщици, да. Имам жълт, синичък, който може да направиш гривничка. Синичък. Имам и розово лилав долу-горе, не знам. И вътре във всяко такова, тук примерно имаме гривна с няколко маниста и едно такова, така височица. Тук имаме гривна с едно манисто и много маниста, за да можеш да направиш гривничка. Тук, например, имаме само маниста с висулки. И една калинчета. Тук виждам отстрани. Това е розов сет, между другото, за гривна, в който има висулки. И много готини маниста за мадами. Това са ми трите мистери бокса. Не точно бокса, но долу-горе. Това ми е кутията с маниста, от която мога да ви правя поръчки. Имам още една. Имам такива маниста, сърчица и звездички. Имам звездички, много да придобиете представа. Ще взема една да ви покажа какви са. И такива. Вътре имат малко цвят, но иначе другото е прозрачно. Имам буквички, такива смесени височици, пластмасови. Тук имаме повече розови. Пак розови, тук топченца и тук буквички. Мога да ви правя поръчки. Тук имаме такива маниста, с които също мога да ви правя поръчки. Само да ги отворя, да не ги разсипя. Ето тези маниста също мога да ви правя поръчки, но на живо да знаете, че изглеждат много по-добре. Малко са смесени, но няма никакъв проблем. Така, преминаваме към стикерите. Да знаем, че има малко, но все пак ще ви покажа. Извадики. Имаме ето такова сетче с стикери. Пандичка стикер. За феновете на пандичка. Елексир стикер. Повечето ми ги изкупиха хора. Съжалявам. И още една пандичка, която се тъпче с ето и. Сега да ги прибера. Сега ще покажа всичките ми гривни. Първо започваме с плоските ми гривни. Ето това е с жълто. Жълтата гривна. Така ги наричам, да е. Както ви искате ги наричате, но аз така ги наричам. Жълтата гривна. Дъгата. Girl гривна. Това са трите плоски гривни. Ето това са ми нещата с много ситни маниста. Това ми е едно герданче, което виждате ли какво топченце. Значи много не фокусира, но вие ги виждате. Зелено, прозрачно. Това е чиста гривна с жълто. Това е с такова. А това е сетче. Може да ги вземете по-отделно. Това са ми нещата с такива, с топченца, но две от тях съм ги правила аз. Това, 3D, трим и това. Само тия две съм правила аз, другите не можах да ги намеря. И това е за хората, които имат... Тоест името ми започва с В. Хора, купувайте. Тази гривна е за хората с развита фантазия. Шарено. Едно пръстенче с лапицка. Една бяла гривна с перли. И една такава гривничка, на която може да сложите примерно висулка. Ето. Тук имам. И да. Сега ще покажа с ето такива маниста. Ето ги всички с ето такива маниста. Това може да го купите като комплектно, може и по-отделно.
Ето, това са комплекти с ето такива гривнички. И с ето такова пръстенче, но може по-отделно. Забравих да покажа това пръстенче с ето тези много ситните. Ето го, има и цветенце даже. Можем да си купите такова пръстенче, но гривната я купиха вече по-отделно. Този комплект също е готин с това цвета, но пак казвам, отделно също може да си купите. Тук виждате даже и цената. Тази гривничка и тези общо. Имаме една гумена. Ето това е гумената ластичка с звездички синя. А тук си записвам поръчки, които ви ще ми пращате и аз ще се записвам. Чакам поръчки. Тефтера иска да се напълни. Чао! Чакайте втора част утре, когато се взема вече и висулките.